какво се случва в образованието. Значи, там тръгнахме от една ниска база. Знаете, че имаше голям дефицит на учители, защото заплатите бяха много ниски. Дълги години. Почти десетилетия, че и над 10 години това беше проблем. Сега вече нямаме дефицит на учители, имаме 20 кандидата за едно място. До тук добре. Те са добре заплатени. 125% от средната работна заплата. Сега тук обаче идват тежките реформи, които отнемат десетилетия. Това е реформа в учебни планове и програми, която е свързана с новите умения, които децата трябва да имат. Защото едно дете, което сега влиза примерно в първи клас, то е на 7 години. Така. Това дете трябва да бъде на пазара на труда до 67 години. Значи, ако сега влиза в първи клас, 2023 година е влязъл